Този плод, който ще ви покажа, няма нужда от представяне. Всички го знаем, всички знаем колко е полезен, но сега е времето да почва да се бере. Става дума за хубавата горска шипка. Когато си намерите сочни и добре озрели, може да си ги ядете дори и на място. А иначе, когато са твърди, както сега ще ви покажа с тази, когато са твърди и оранжеви до червени, тогава се берат предимно за чай. Защото тогава са пълни с витамин С. Когато ги изсушим, то се запазва и става страхотен чай за зимата. А когато вече умекнат и минат първите слани, тогава вече са идеални за направата на мармалад, на разни други такива сокове и неща. Но пък ще ви издам и една тайна, как можете и от твърдите шипки да ги подготвите всъщност за мармалад. Това става много лесно. Просто вземете шипките, изберете си най-едрите от тях и ги поставете за една нож в фризера. Така те ще решат, че е дошла зимата, че е паднала първата слана и ще станат по-мекички, месото вътре ще озрее. На практика трябва да започне да ферментира, за да почне да си пуска захарите. Тогава витамин С намалява значително, но се увеличават вкусовите качества и най-вече може да се направи на мармалад. Преди 2 години правих мармалад, миналата година не правих, защото беше много сухо. Не можах да намеря хубави шипки, но преди 2 години правих мармалад по една леко подобрена рецепта, използвайки новите технологии. И мармалада стана супер лесно, супер бързо и супер вкусно, хора. Дори все още имам половин бурканче в хладилника, което въобще не е мръднало, не се е развалило. Хапваме си го, но е само половинка. Затова сме тръгнали да берем наново шипки и евентуално тази година да направим пак мармалад. Тази шипка е доста едра, както можете да видите. Някои не са чак толкова едри, по-дребни са, но това, ако успее да ферментира в хладилника, в фризера по-скоро, трябва да замръзне на практика. Температурата трябва да е под 0 градуса. Но ако замръзне и успее да ферментира както трябва, от нея ще стане страхотен шипков мармалад. Тъй че, хора, не се мутайте, хващайте гората, и така като мене, и почвайте да си търсите и да си берете шипки. Аз имам една чандичка, в която си слагам шипките, но тук намерих и 2, които всъщност са озрели. Гледайте сега какво се получава. Като ги стиснем, трябва да видя дали ще мога да фокусирам. Като ги стиснем, месото излиза. Всъщност това е, което правим на мармалад. Обаче може да се яде и така. Хора, само семките не яще. Супер сладка, ето и тази ще си изтискам, вижте. Тя просто вътре вече е станала на месце. Не знам дали ще се види как излиза местето. Но тази шипка можете да си изтискате в устата и е просто разкошна. Много сладка, съвсем леко накиселява. Бе точно като шипков мармалад. Невероятно. Така че при всички случаи си заслужава разходката. Вижте колко е красива гората зад мен. Есента вече я превзема и гледките са невероятни. Затова направете си една разходка. Направете си малко шипки. Било то за чай през зимата. Ще ви покажа и как точно си направите шипков чай, защото се прави по малко по-различен начин. Пък било то и просто е така да подишете чист въздух. Ходете в гората, пазете я чиста и до следващото видео.